През изминалата седмица, заради водната криза в Плевен, бе сформиран, знаете, кризисен щаб, който да предприеме спешни мерки, въпреки че колко спешни да са, не знам, за справянето с безводието в района. Първото им заседание се проведе още в петък. Какво се случи на него? Сега от Павел Петров ще научим. Павеле, добро утро. Вие не се възползвате от това нещо. И на срещата, понеже те са имат... Добро утро. Сагата с безводието в Плевен продължава. Продължават и надеждите на хората да имат вода повече от 6 часа в денонощието. Вчера имаше протест на стотици хора, които се бяха събрали пред сградите на ВиК дружеството и на общината, за да изразят своето недоволство от водният режим, както и барикадиране на сградата на общината с празни бутилки. В момента се случва нещо много интересно. Граждани, които се събрали дори в работен ден, спряха кмета на Плевен Валентин Христов, за да го попитат и да отговори на най-важните въпроси. Извинявам се, само господин Христов, здравейте, в ефира на БНТ, сте в сутрешния блок. Всички са събрали тук с един въпрос: кога Плевен ще има вода? Това не мога да ви отговоря. Ще работим по въпроса. Добър отговор. По проблема. Аз не пускам водата, нито я спирам. Има дружество, което отговаря за водата и което следи дали има налични количества, които да се подадат към града. Добре, имаше в петък заседание на кризисния щаб, което за съжаление беше на закрити врати от медии, от граждани. Какво тогава се реши? Какви мерки ще бъдат взети, за да няма режим? Сте ги видяли на сайта на МРРБ, бяха изнесени и има конкретни задачи към отделните институции. И докладваме на областния, който е ръководител на щаба. Той докладва на премиера. Добре, локализирани ли са местата, където са най-проблемни и където има най-големи загуби на вода в града? ВиК-то е разработило такава карта, в която града е зониран на 5 зони, където са най-големите загуби. За съжаление, наистина в тези квартали, като Дружба, там е най-тежко положението и вероятно тези граждани живеят в тези квартали. А там вода въобще има ли? Защото хората казват тук, че вода има дори по-малко от 6 часа в денонощието. Това, което ми дават като информация от ВиК, което те са дали на сайта, това мога да ви кажа и аз. Дават сутрин от 7 до 10 и вечер от... Аз сега държа да покажа, само една секунда, държа да покажа каква вода имаме от снощи след протеста ми изпратиха. Така, веднага я показвам. Цак. Ето я водата. Ето да бъде заснета. Това е от снощи. Вижте какво течела от крановете. И РЗИ-то ни обяснява, че водата е годна за пиене. Скеф би ги почерпил неограничено количество, за да осмислят те каква институция са и с техните загърбвания на проблемите на града, до какви болести могат да доведат цял един град. Ние няма да търпиме подобно поведение на такива хора, които са некадърни да управляват града ни. Без значение кмет, ВиК, областни или когото и да било. Цялата държава забрави, че Плевен съществува. Но вчера се събраха между 8 и 10 хиляди човека. Събрани е една мизерия. Събрани е една мизерия, колкото и смешно да звучи, но ние се обединяваме без значение пол, без значение вяра, без значение възраст. На нас вече ни писна и казваме, че повече това няма да се търпи и към момента обявяваме нещо, което не се е чуло, нали, в цялата държава. Ние възстанахме срещу всички и всичко случващо се и не случващо се. Ние подавахме документи в прокуратурата за всички действащи и бивши хора, които са отговорни за всичко случващо се в града, с техните действия и бездействия. Главният прокурор е уведомен и Плевенската прокуратура. Предстои Европейската прокуратура да запознаем с този проблем. Това е абсолютно несериозно поведение. Ние над 20 дена да имаме по няколко часа вода, като на места сами станах свидетели каква е водата и тези ненормалници да не са обявили кризисни, нали, мерки и бедствено положение. Аз не знам какво трябва да се случи да обявят бедствено положение. Трябва ли някой да го прибиеме публично, че някой да се усети, че града ни има проблем? Защо трябва аз да рискувам здравето си, защо аз трябва да търпя всичкото това унижение? Ако един нормален и доблестен човек
който няма възможност да се справи, въпреки поетия ангажимент към обществото, дали си кмет, дали си ВиК или какъв си, редно и нормално си подадеш оставката. Нека да дойдат по-кадърни, на които да и граждански контрол да налагаме. Не може да се изразходват средства. Вместо 1 метър тръба, ние да плащаме 5. И да не се знае гаранционни срокове. Кой ще изпълнява, кога ще изпълнява. Защо при положение, че в момента има готов проект, не копаят? Защо тия ненормалници асфалтираха вчера улицата пред общината, която от други ден ще режат да сменят тръбите? Мият улиците с промишлена вода. Абе спрете да миете, бе, луди. Кмета е тук, нека да го питаме. Защо, господин кмет? Не знаех, че вчера е асфалтирано и ще проверя. Дайте си телефона, другия път ще ви уведома. Ако вие не знаете, кой да знае? А вие вменяеми ли? Добре, вие сте организатор на протеста. Следващ протест неименуемо ще има. Кога ще бъде той? Следващия протест ще е другата неделя. 17:30 ще бъдем също на площада. Като преди това в 15 часа, предварително ще кажа, в 14 часа или в 15 часа ще тръгне, по-скоро 14 часа, 2 часа след обед, ще тръгне автошествие от Кайлъка през целия град и ще блокираме Русенския път в рамките на час, час и половина. След което ще се върнем тук на протеста да сме всички заедно, защото има хора, които физически нямат възможността с автомобил или с друг превозно средство да ни подкрепят. А има хиляди хора, които страдат и това нещо отказваме вече да го приемаме. Това е една мирна революция към днешно време, която би могла да прерасне с времето, ако не се вземат адекватни мерки. Ако не се налеят парите на държавата в Плевен, тук ще избухне нещо, което само ще съжаляват, че не са предприели мерки. Години наред търпяхме обещания от всички възможни партии, които застават като тук палатки разпъват по време на избори за гласове, за кметове, за общински, за парламент, за най-различни хора. Използват популярността на дадени хора и си мият ръцете. Обещания, обещания. Ние вече обещания се наслушахме и няма да търпим. И ако този господин продължи да идва на работа, ние ще блокираме входа да не може да влиза. Защото има момент, в който човек трябва да се усети кога трябва да спре. Добре, благодаря ви много. Предстои ново заседание на кризисния щаб точно в 9. Ние оставяме да следим установката тук към вас, колеги. Видяхме и справедливия гняв на плевенчани за пореден ден. Благодарим ти за това включване и продължаваме.